Два токографа за нуждите на клиниката по акушерство и гинекология получи университетската болница професор доктор Стоян Киркович в Стара Загора. Новата апаратура е от изключителна важност за работата на специалистите. Това са апарати, които са най-необходими по отношение на оценката на състоянието на плода преди раждане или за самото наблюдение на протичането на раждането. Завеждащият клиниката по акушерство и гинекология доцент доктор Николай Лазаров заяви, че значението на новата апаратура е фундаментално. Всеки ден са необходими такива апарати. Ние постоянно правим подобни изследвания и мониториране на раждане, на бременност, състояние на плода по време на бременност, в патологични състояния, нормални бременности. Така че това е много често употребяван апарат, много често амортизиран апарат и тези два апарата са много необходими на нас от доста време насам. Средствата за апаратурата са осигурени от групата на ГЕРБ в Общинския съвет в града и от народни представители на партията, избрани от региона на Стара Загора. Искаме да развиваме Стара Загора като град, където спокойно да отглеждаме нашите деца. Ние ще продължим да работим. Цялата болница е в фокуса на вниманието ни. Бихме искали да направим колкото се може повече, защото това, което се случва тук, не само е важно за града и за областта, това е пример. Защото тази болница, ако говорим и за клиниката, и изобщо за комплекса, те са един от положителните примери в България. Новооткритият АГ комплекс на университетската болница в Стара Загора е модерно оборудван и в него на ден се раждат средно по 8 бебета.